Нова телевизия с фокус върху образованието. Какви промени ще направи държавата, за да върне децата отново в челните места на Европа по грамотност? Следва мисия Образование. Нови изпити за учениците в битка с неграмотността. Държавата си постави нова цел. Ставаме по-грамотни и докато четем на обществени места. Къде ще са новите читални и в кой клас децата да очакват нови изпити? Отговорите сега в мисия Образование от Мия Димитрова. Мия, добре дошла. Здравейте! Всъщност съвсем скоро учениците ще трябва да покажат уменията си по четене. Това ще се случи с нови външни оценявания. Правителството е предвидило те да бъдат проведени през октомври и ноември тази година за учениците в 5 и 9 клас. С резултатите експертите ще следят нивото на учениците. А причината вече няколко пъти. Международни изследвания като PISA показват, че около 40% от нашите деца имат проблеми при четенето. Именно за това експертите си поставят за цел до 2012 година процентът да бъде 30. И още една цел, 90% от 4 годишните деца да посещават задължително детска градина, докато тръгнат на училище до 2020 година. А за проблемите и решенията разказваме сега. Борисова и Милена са сестри. Решили да прекарат времето си като стажанти в Лятната академия на Заедно в час, за да не забравят за училищния живот. И въпреки, че е средата на ваканцията, на идеята за нови изпити пишат отлична оценка. Ще ни помогнат ли да се види колко знаем и ако има такъв изпит, за който специално да се готвят, да имат цел, която се стара да постигнат. По този начин смятам, че ще обръщат по-голямо внимание на правописа и пунктуацията. Ако се въведат подобен тип нови оценявания, да се види какво се прави в класната стая, дали децата всъщност ще са подготвени за този изпит. Лошите резултати, които показват учениците по време на международни изпитвания, Олга си ги обяснява с многото натрупани проблеми в системата, не само в училището, но и в семейството. Като педагог е видяла много пропуски в обучението на децата и основни правила, които често затрудняват учениците. Виждаме как в трети или четвърти клас те все още не могат да формулират едно изречение, не поставят препинателни знаци, не поставят правилна главна буква в началото на изречението, няма запетайки, няма точки. За някои думи е по-трудничко, например, да реша дали е О или О. Една от най-честите грешки, които се допускат, е при членуването на думите. Питаме Милена и Борислава за правилото за пълен и кратък член. Пълен член се използва, когато думата в изречението е по-дълъг. Ако можем да заместим сама дума, за която се колебаем с той, е пълен член, ако можем да го заместим с него, е кратък. Затруднения децата често имат и при разбирането на условията на задачите, които им се дават. По-грамотни ще ставаме и благодарение на кътове за четене, които правителството смята да създаде. Те ще бъдат в метрото, ЖП гарите и кината. Мия Димитрова, благодарим ти.